След тази игра се обезглавявам. Аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем Outlaster в Roblox. За хората, които не знаят играта, това е тип Survivor, където се разделяме на отбори и накрая има един победител. Като след като останем малко хора, всеки играе за себе си. Днес стигнах до финала, а дали успях да спечеля? Останете до края на видеото, за да разберете. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, напишете долу в коментарите, коя да бъде следващата Roblox игра, която те играя. И разбира се, искам да пръснете тежко лайк бутона, защото напоследък виждам, че не го правите. А за хората, които идват на лайфовете ми, вече знаят, че правя собствена Roblox игра. Така че, скоро в бъдещето ще може да играете и моя игра в Roblox. Така че гледайте клиповете, за да разберете какво се случва, или най-лесното е просто да влезете в Дискорда, линк за който ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. А, виж го това момиче! Виж по главата, брат! Защо? Ау! А този е по памперс. Ела да ти си пия по едно! Чакай, Васе! Айде, бармане! Сипвай! Няма, забравял съм си ключа, не мога да вляза. Ей, виж! Много е за добре за ключа. А, две. Как две, бе? Ало, повече трябва да имам. Къде ги пише моите? Ей, класик, Queens, най-отляво. А, една победа, браво. Максимум играл 4 пъти буквално. Аз 8 ми пише. Гласувай за мене! Лидер на Сакамбу! Ти гласувай за мен. Карамати, не. Толкова так съм лидера. Добре, айде за теб, айде. Гласувах. Yes. Гледай как се молят. Не, сега като видят. Айде, монстра. Добре, само да не си като миналия път, лидер, че... ще те убия. Мале сега, ако ме вземат в друг отбор. Не, аз съм първия. Добре, айде. Кой от двамата? Те и двамата са сетя. Джерминай е това нещо изглежда по-премиум. Еми, ще взема другата с цветята, защото да са си... Да. Да сме с цветница. Да може да ни изгонят, викаш, а? Ако загубим. Е, не два... Смисъл... Знаеш, какво това май беше лоша идея, ама тогава ще се разпуснат отборите и без това. Ми, ние сме 4 човека в отбора, не сме много. Те ще се разбъркват отборите по-нататък. Давай. Ние ще ги пръснем, не се притеснявай. Ако ми обясниш какво трябва да направим. Трябва да намерим флагчета по мапа и да ги крадем от другите играчи. Да. Това съм го играл преди, спомням си го добре. Еми, айде. И трябва да ги качим горе, нали? Да. А мога ли да взимам няколко флага едно време? Не, най-вероятно не. Така. Добре, аз ще тръгна надясно. Аз наляво. Да, той има отляво и отдясно реално. Ще има двама победителя, добре? Оле-ле, значи да. Не е чак толкова напрегнато. Ще е добре да не сме ние. Пок, имаме хора за кикване. Ако загубим някакъв. И може да скачаш. Няма да стане. Те пък всички тръгнаха на грешната посока. Къде има флагче, бе, брат? Да, той един взе флагче. Ма те по картата ли са? А, дайто го. Да, качвай си горе. Тука при нашата база има доста. Взех. О, мога да се мятам. Слявам как готов. Мога да го оставя, бе? А, ето. Просто смини върху парчето от земята. Чакай. Давай, че изоставаме, ние не сме най-на... Сега доставям още един. Мале, ти обаче жълтите са добри. Добре, намери флаг. Давай, последен. Бързам. Аз ти имам жълтите да открадна. Не, зелените ще го вземат. Жълтите сме наравно, трябва да го забавиш някак си. Не мога, опитах... Взех му го! Взех му го! Ама ние сме с макс флагове вече. Ние сме с макс, нисло, аз му го взех. А те ни го взимат от базата, сприя! Да, могат да ни го вземат от базата. Аз отивам да като от оранжевите. От жълтите. Не ми пипай знамето. А те сега ще по-съчиш от нас. Да, взех му го. Как да го взема? А, не. Гони ме!
Иска си полага обратно. Аа, братчето ми, не, няма да се разберем. Аз си нося един от техните, аз си нося един от техните. Не. Дай ми флага, бе. Така, взех му го. Въй! Човека на нас ни орендаха много. Еми, те наши орендват, ние като сме с най-много. Готово, готово, готово. А, от зелените трябва да вземем едно. Вие сте доста там, добре, чудесно. Ха-ха, аз си го взех. Ама... Взех от жълтите още един. Давай, давай. А, почва да грабиш зелените, че става лошо. Чакай. Да, да, граби зелените вече. Аз им го взимам от ръцете, не бой се. Мале, тия зелените един да стигат почти. Споко! Само ставаме два поне. Той е фул, фул, фул. Стой тука, да. Крий се, крий се просто. Ей, така ще да стане тогава. И захнете, леле, колко много идват. Човек ще ни изядат. Нападат ни. Не го взех. Остави го, монстра, остави го! Остави го вече, отивам да чуваш. Браво, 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 браво. Е, няма смисъл, готово, спечелихме. Браво, бе! Найс! Зелените загубиха. Давай да търсим през това време... Близо до това да ни настигнат. Да, да, да. Бонуси. Свитъците. Абе, той му отсреща на реката, бе. Може да отидеш на реката отсреща? Да, аз съм там в момента. Централно. Ела да ловим риба, може да намерим нещо. Да, това ще да направя. Опа! То ще клъвне ли изобщо тази река? Ще видим, не. Оу! Това го правихме вече. Трябва да вземем някакъв ключ. Паркурч. Да. Аз миналия път малко се изложих на паркура. Чакай, че са... Тук можеш да удариш главата. Той малко по-сложен от предния път. Много места има къде да си чупнеш главичката. Ние играем ли? Защо ние гледаме? Много сме добри явно. А защо от други отбори остана само Дан? Данчо да не би да е най-силното човече тука. Поста. Пича използвал хак сигурно. Оле, не, има нови отбори. Тя май ще ни разпредели. Монстър е чао. Е, ти си с Pay to Win, брат. Аз съм първи. Ти я разби нашата, бавно развиваща. Тя още не е тръгнала. А, падна. Кво? Айде, бе! Ако допреш земята тук и те такова, аз просто паднах на земята. Да, бе, да, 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 да. Това не го знаех, еми. Да ти съхне. Аре, вземи ключа, бе, жена! Сега следващия път няма да докосвам земята. Аз човек въобще не предполагах и просто пипнах земята. А точно ти не можеш да скачиш обратно. Оле-ле. Човек нашата е забравила ключа, представяш ли си? Ние загубихме. Ние загубихме! Еми, не че аз бях последен. Аз съм последен. Аз съм последен. Не, то няколко, две минути ще се върти нон-стоп. И какво като? Имате два ключа преднина. Е, да, имаме преднина. Добре, браво на нашия. Хайде мой, хайде мой, можеш, Еми. Можеш без провал. Еми! Yes! Аз съм топ, ще се поправя, без грешка. Big Monster, я люблю! Той те обича! Паднай! Брат, главата ми! Ха-ха! И нашата падна! Нямам думи. Как го правят това? Аз не мога. Наистина не мога. Буквално падам в началото. Браво. Удръв си главата на тия неща, не разбира. И мога пак падна. Брат, това не изисква никакъв скил, това изисква да имаш бахти с слабия скок просто. What the fuck? Така. Така, айде! Хайде, раще, моля ви се, моля ви се, моля ви се! Стелис! Играй! Моето момиче няма! Ние сме аутисти. Човек! Само от нашия отбор не мога да го минаваме това. Браво, ако... Нашия... Айде! Да, минах го! Следващия път ще караш хора много бавно. Аре бе, аре бе, женска, давай! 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 Браво! 3! Давай, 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 вярвам, вярвам! Тръгни, бе! Тръгна, така. 5, няма! Защо пиши, че съм следващи и не ме пуска? Защото твой още играе. Да, се полигам. Твоя се лигави! Не се лигави, прави го така, всеки път го прави така и не знам... Падна! Падна! Браво, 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 следващия съм аз! Паднете! Паднете, монстре, падни, бе! Падни, бе! Не е то път. Падни, моля ти се!
Не. Пъди си телепорта! Пъди! Удари си тази голяма глава някъде! Давай! Уга-буга! Бате, не мога! Нашия падна обаче. Я паднах, не мога да ги правя тия скокове с тия неща за главата, бе, брат. Това е маумна игра, аз левкам, приятна игра. Не. Бабки, простия паркур маумен. Аз с тия три глави, как да преценя какво правя, бе? Паднах, паднах, хоздах се. Край, загубихме. То, не, се тая беше. Това на Roblox, копеле, майка ти. Еми, джи-джи. След тази игра се обезглавявам. Не мога да продължавам да игра с тия неща. Не. Абе, аз съм прост на гъз, бе, забравих, че имам first person. Добре, добре дошъл. Е, брат! Не го минах веднъж. Аз втория път паднах много кофти, ама и да... А това защото е булшит, то това не беше за скил, това беше за... И да го бях направил и да не го бях направил, все тая беше. По принцип. Така един и че загубихме, те нашите умряха 100 пъти. Намерих! Намерих! Ще лефна. Хайде бе! Намерих свитък! Ама, дали ще мога да го... използвам преди това? О, не, да. Няма да мога. Стигнахме до елиминациите. Човек, тък му го намерих! Можеш ли го ползваш по принцип? А, не, ти не си го изкопал. Да! Не, вероятно ще оцелееш елиминациите. На дърво е! Еми... На дърво? Оф. Човек... Тази лови риба, това за мен означава, че може би наистина трябва да лови риба, за да го намеря. Единия. Проблема е, че са три момичета и аз съм сам. Дали няма да се обединят срещу мен? Не мисля, за... че ще се обединят. Трябваше да коментирате. Не, не. Ще вземат да ме изгонят така, като тръгна да коментирам. Не, имаме, има българин от отбора ти, май. Някой... добре, няма. Така. Първият вод отива за... Джермини, добре, добре, не е за мен. Тази нацепената. Еми! Добре, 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 добре. Как се очаква? О, добре, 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 добре. Няма да е между мен. Няма да е срещу мен. Този нещо се разпсува се. Май изгониха това нацепения. Не! Между Еми и нацепения ще бъде. Така. Аре ще гласувам за... А, те сега ще играят едно в едно! Найс. О, не, това значи, че по-добрия ще продължи. А те сега пазят баланс. Ооо. Кой ще падне според мен? Не би ще падне. Не, другия почти се изгърби! Въй, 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 въй! О! What? Еми победи! Добре, еми... Приятелчето на... тази цветята загуби. Въй, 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 въй! Ей, такива неща не съм виждал! Добре, аз съм доста доволен, сега от... сега остава само да си намеря... О, не, ние ще играем. После ще трябва Рули, да го търсим. Клик, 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 клик. Какво правим тук? Ма ние сме няма да... трима. Вече е всеки сам за себе си, май. Паркурчи ли е? О, не. Ще трябва да чупим кутийките и да търсим предмети. Да. О, не. Това го помня. Брата, имам карта. Няма къде да я използвам. Академи... Академи пише, дайте ми така трябва да се върна. На дъската зад нас май. Ага. Само един ще бъде победителя. Ау, това е много кофти. Много трудно ще го спечеля. Няма ли да си танцувал? Олеле, най-бавните директно са... аут!
Мале. Цвете коконът. Как мамите, бе? What? Аз какво взех? Аз взех цвете, добре? Аз съм с бананус. Така. Ела, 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 ела. Не, аз съм... няма да го спечу. Тази се прецака, тя ми го отвори! На мене ми остана само баран! Ах, банана! На мен ми трябва цвете! Банан, банан! Само цвете! Ето банан. Намери цвете! Кой е това? Дай ми цвете, игра! Баран! Къде го мана тоя баран? Взех баран! Взех баран! Хайде! Хайде, аз ти съм първи! А, не, майма вече първи. Бум! Аре, цвете, ме! Добре, не бях първи, но няма значение. Намерих цвете! Мостере, по-бързо, че... Абе, по-бързо! Брат, ушукай към 5 кутии и не намерих цвете. Давай, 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 давай! И тия двамата горят! Браво, бе! Давай, играл. Да, трябваше да съм първи. Айде! Седнаха си. От първия път намерих другите две неща и цветето. Цяла игра го търси. Оле, още! Две цветя и какво е това? Рапан? Да. Носи я рапанчето. Бързо, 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 бързо. Чакай малко. А, ама цвете, не стой от мен, бе! Друг гаден мръсен да че... Монстре! Пича с един нарочно в мен да ми ги краде. Е, да. Сега съм последен. Мизерно коп. Айде, айде, аз съм готов. Да, да, брат, гледай сега заради това е тая. Еми, брат, не ще типа със сигурност. Еми, съжалявам. И сега, гранде финале. Ей, та оле, два барана, рапан. Се купи, бе. Гледай, сега в тебе ще седи. А, не. Защо зави? Защо се гледаш от мене, но от тебе зави? Баран. Да, брат. Така. Коконът, банан и рапан ми останаха. Дай, бързо, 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 бързо. О, рапанчето, взех и го! Взех и рапанчето! Да, брат. Да, хубаво, че ще се губи. Ето го барана! Баран, да, има го на земята! Мое! Да, брат, мое! Ти... Айде! Те ти слагат играта в ръцете, брат. Жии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 ii На мен ми ги взимаха от кутиите, които аз чупех. Ама тази какво прави? Не мога да намери кокос. Айде! Майя, лека нощ! Добре, трябваше ли тази да спечели? Е, чакай сега! Ама той е само един победителя. Е, знам, не. Знам, бе, искаме ми да загуби. Та ми съсипа играта. Кво? Ама аз умирам директно, ако се таковам. Кво ми трябва? Не, не умираш директно. Ние ще отидем на елиминация и тя ще е защитена. Това ще стане. Два банана, едно цвете, един рапан. Добре. Помагай ми. Да, да, помагам. Взимай. Два банана. Си. Ми цвете и рапан ти трябва. Ето тя остави цвете. Сега ще го взема. Оле, как ти е върза. Цвете и рапанче. Рапанче, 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 рапанче. Рапатлък. Оф, не, как е върза. А, не, тя не ти трябва цвете. Цвете. Рапанч! Банан, банан, рапанч! Трябва. Айде, браво. Айде, ус! Айде, ус! Let's go! Това е много еми, добре, защото ти не си на елиминация. Тупам точки за финала. Тикваме ми, да. А аз отивам да си намеря предимството, между другото. А, аз отивам да си намеря защита, защото... Така. Съм на елиминации. Чакай само да взема инструменти. Брат, тая игра много зле. Не мога да намеря нищо, защото не са сложили на някакво адекватно място. И това трябва да бъде, предполагам, в това дърво пред мен. А, добре, не. Добре. Ето в това дърво трябва да е, добре. Ето, намерих! Safety advantage, супер! А ти намери хубавото, другото е по-хубаво по принцип. Май ще умирам. Няма бе. Няма свитъци. Еми, еми, остана до края. Еми, трябва да ги тя между другото беше от моя отбор. И тя такова. Кажи го.
тя спечели битката за оцеляване. Да, така че има две спечелени до сега. Стига си танцувал, монстър е! Ай, стига танцувах, че да не привличам внимание. Знаеш какво? Не, привличам цялото внимание да сутра, айде. Мале, ама те са много момичета, бе! Майя, Стелис, Еми, само Майне! Данчо, аз ти и Данчо! Аз няма ли да гласувам? Какво стана? Ето ме. Ти си спечелив, че за това си последен. Айде! Лоше! Тази няма глава! А, да, между другото, само с коса е. Айде! Да си знаеш следващия път кой ще крадеш. Днес батъл! Какво правите, бе? Първият те... Оу! Брат, тя баваше се! Оу! Това не е хубаво. Добре. А така, изчезва. Иван, защо трябва да съм аз срещу нея? Аре, Данчо да бъде. Оу! Абе, вие знаете ли сте, бе? Оу! Вай, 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 вай. Мале, щях да ги... Знаеш какво ще ги напусвам? Не, бе! Не, Данчо, моля те, Данчо! Не бъди с тях, Данчо! Данчо, да се съюзим! Добре, бе! Данчо! Тя летна! Монстър! Данчо! Леле, ма ти си заминаваш, май! Не. Не работи така. Е, тя летна! А, добре, този е рандом. Глазгорис. Ама... Не, бе, не, бе, тя като е лефтнала и се брои, че е кикната се едно. Добре. На следващия, който горим е този... А, изгориха Глазгорис, какво? Чакай, защо? Ама, не, това е Еми същност. Явно тя така се е казала нещо, не знам. Не, бе, не, бе, тя лефтна. А не, чакай, дамай Глазгорис тя. Нещо бъгна. Абе, да, тежко телефона, ясно. После кой гоним? Мисля, че Майя. Двойна елиминация ще бъде. Монстър е... Кой гоним? Кой гоним? Казах ти, Майя. Аз мисля, че тебе са те набелязали обаче. Мале, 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 мале! Защо двойна елиминация? Трябваше да убедя Данчо. Мали... Жертвах да имам един глас от Майя задължителен. Това е много добре, че сега имах предимство. Айде, Данчо, вярвам в твоето гласуване. Направо си правилният избор. Брат, ма, ние тука са... Парламента ли ще влизаме или ще играем игри? Кво става? Парламента! Майя! Така. Жената без глава! Майне! Добре, добре, добре! Явно ще бъде между тях! Данчо, гласувай за Майя. А това от майчето войте. Данчо, вярвам, че си гласувал за нея. Еми, той май ще определи. А, така, Данчо! Абе, чакай, мога да съм аз! Не, не си ти, Данчо. И така, финален вот. Добре! Ай, не. Чакай. Данчо не ме е послушал, гласува за пича. Е, нищо, те са 2-2. Не, ще играят сега. Нищо, следващия път гласуваме. Който от двамата спечели, гласуваме за него. Е много ясно. А, има още един. О, още един ли бе? Не ме пускай при тях. Майя! Абе, ти! Това е много зле. Данчо, да не е с Майя случайно. Не знам, моля ти се, спечели обаче. Сега ще играеш. Аз ще играем. Такова. За баланс ще играеш. Не бе, чакай, виж, пишеш се ще... А, ние ще гласуваме. Да. За кой? За Майне. Майнето, добре. Те двама гласуваха за него, мисля, че е най-правилно. Ще остане в Народното събрание. Не мога да се отървете от мен. Аз то не мога да гласувам. Ами не знам, то никой не може. А, ето, ето, ето. Майне is a good choice. А, почнаха. Айде, ма да нормален си ти, да нормален си ти. Толкви грамадни ръки има. А, спри, бе!
Леле, танцуващо. Ама ти така привличаш внимание, иска да те махнат. Ще привлича на майка им вниманието. А! Не съм аз. Добре. Айде! Добре. Ох, добре, ще казвам за мен. Дългото гласуване, човек. Отиде си твоят партньор по танци. 4% ме задържах. Кои 4%? За граничата за паромен. Така. Остава вътре. Айде и той я тръгна. Бегай от тук. Къде го изпреди си тръгна? Еми, приятели и неприятели. Айде, време да се връщаме към лагера. Maya, you are next. Не бе, не го пиши. Знам. Ама тя, аз вече и написам дяки път нея. Тя всеки път гласува за мене. Отивам да търся с бележки. Добре, че аз си запазих предимството. Не, трябва следващата игра да я спечеля със сигурност. Да, да. Оооо, това е... Сеща се. Миналия път това го загубих. Ако останем на едно, предлагам ти да ми оставиш победата, защото ти имаш защита. Аз няма да гласувам срещу тебе, ще можеш да запазиш за финала защитата и аз ще мога да стигна до финала с теб. Сега ще видим. Много добра стратегия ще е. Това... Змя ли е? Твоя? Да, змя. Ка. Аз съм много прецакан, май. Аз ще направя островче веднага. Да, и аз това искам да направя. Трябва да го направя възможно най-голям, ама майчето... Добре. Тези се прецакаха. Ма майчето, защо завива към мене? Гадна! Гадна! Те завиват към теб. Така. Тя ще направи бак тук добрия остров. Почвам да го затварям сега. Не отивай към мене, че ще стане. Да, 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 и аз почвам да го затварям. О, този се прецака май. О! О, добре, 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 прецакваме го! Монстър не да там бе! Не бе, бе, затворих се, аз съм GG. Няма на къде да хора повече. Добре. Направих си острова на островите. А, за тебе има друг обаче. Той не мърда. Бе, чакай, ще му затворя път. Отивам към него. Така. Не, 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 чакай, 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 това трябва да затворя. Ти го печелиш обаче. Този е аут. Майя е аут, Майя е аут, тя е първа. Да, но... Да, замина. Забавя им на тю. Мале, виж как ще ги убия, мале, какво да прави. Така. Еми. Така. Еми, аз имам и света ми целия свят. Светът ти ще бъде прекъснат. Не, няма как да бъде прекъснат. Аз ще направя тук обиколка, аз съм втори. Тук проблема е, че всички тираха да се бият с мен, защото искаха да ми да, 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 да. Те направо ми направиха супер огромен път. Ама те са примейти ме ти отвън. В смисъл не, че ние не сме, де. Направо се, че те се сързиха срещу мен. И, ме, и много мразят така. И се самоубиха общо взето. Да, буквално се самоубиха в мене. Но заради това съм втори сега. Да. Дори не ми оставиха шанс, те просто 4 ме влязат в мен. Ми... ми абе... да, има ли значение дали ще съм втори или трети въобще? Не, ама не мога да се самоубиеш. Аз мога по принципа, май не няма да го правя. Бе, тази защо играе? Не вижда ли, че няма шанс? Еми, явно се опитвам. Има последна надежда. На надежда, аз имам два блока повече от мен. Да. Даже повече от два, три. И как ли си иска да можеш да скочиш тук, ама няма как?
Айде. Стелис замина. Той е на малкото островче. А те другите дали не рефтаха? Не. Нещо не ги виждам. Не мога ли с тия на финала сме! Финала ли бе? Те се отказаха! Ти спечели. Тя автоматично спечели. Буквално спечели и играта и всичко. Аз ще получа вод за най-много оцеляване. За нищо друго няма да получа. Не знам, аз имам доста добри моменти. Мале, мале, то днес повече гласуване. Мисля, че ще спечеля точка за най-много гласувания срещу мен. Да, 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 аз не съм бил гласуван. Но ти ще се вземеш заради това, че спечели доста игри. Еми на първата отбелязах точка, втората и третата игра мая спечели. Не, има броите само победите, не ти отбелязва друго. Точките не ти ги бори. Да ще видим. Ма ние имаме си, че равно победи. Ето, най-много отборни победи. Монстъра, кво? Да, това е вярно, защото ти като ни смениха отборите, аз бях с уния премиумите. Е, ти беше само с една победа! Една на теб има. Една на теб. Е, това е аз. Аз и Стелис. Най-малко гласувания. Аз не съм бил гласуван нито един път. А няма ли за мен да гласуват? Или пък бях всъщност. А, това си ти точка задължителна. Опа! А на мене музиката ми спря. Няма ли за това, че гласували най-много за мене? Щима, щима. Most active for seeking most advantages. Аз намерих. Ти пак, как го намери? А не. What? Как ти бе, измамник? Няма си идея какво е. Most observant for finding most advantages. Аха, това трябва съм аз сега. Добре. Да, това си ти, защото ти го намери. А то може би ти брои километрите, които си ходил да го търсиш. Може. Most dangerous for having most votes cast against you. О, монстъра, монстъра. И как ще спечелиш, като ти нещо не спечели, ей? Как ще не спечели, бе? Не! Кво? Как? Сериозно ли? О, не! Не, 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 не! Ако стелата избере тебе... I love you. Пълва са. А те издава да пише, за да не обеждаваме. Аз получих ачивмент. Айде! А защо не? Чакай. Ай, брат! Ти шо си Shadow Hex-а, тая българ казва това. Да, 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 да. А, не, тази е примейт със Еми! Уна, дето иска да я кикнем. Айде, монстре! Яш лешници! Изгори на хлада! И така, хора! Доволен съм, успях да спечеля. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!